Нека ми направим грим заедно, обаче филтъра ще определя какво ще си слагам и по колко. От сега ви казвам, че това ще бъде някакво безумие, защото може да започнем с хайлайтер и да приключим с праймер. Но, защо да не го пробваме, така ще цъкам първото и първия продукт, който ни се пада е... Сериозно, молив за устни. Това не ви ли е странно да почвате грим с молив за устни? Окей, започваме. Ето това ми е молива за устни. Да, той е супер мъничък, обаче много го харесвам и реално заради това е толкова малък. И го слагаме 4 пъти. 1, 2, тук горе слагам 3 и тук 4. Следващият продукт, който ни се пада е праймер. Добре, 7 пъти. Днес като праймер ще използвам ето това нещо, даже не знам точно какво се води, ама ми се падне в някакъв бокс с гримове и отзаде пише, че ще струва 140 лева. И го слагаме 7 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Принципно не бих си сложила толкова много, ама филтъра преценява. Вече имаме праймер и молив за устни, да, и нека видим кое е следващото. Това е бронзант. Аз нямам бронзант, в смисъл контур се има предвид, предполагам. Някаква линейка ми пречи да снимам видео. Но добре, контур 7 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и какво? 7 е тук ще го сложа. Много е странно да си слагам контур при положението, че все още нямам коректор, нямам пудра или някакви подобни неща. И поради някаква причина много трудно се размазва. В смисъл, буквално ми остава като едно петно. Не знам защо така. Контура го оправих някакси. Сега ми е интересно кое ще ни се падне следващото. Фондютен. Ужас, хора! Аз съм човек, който не ползва фондютен по принцип. Имам само един фондютен. То даже не е фондютен, това е биби крем на Балея. И нито веднъж не съм го ползвала. Буквално нито веднъж. При положението, че вече имам контура и молив за устни, това ще е странно. Ама то само веднъж. Оф, бе, това е супер странно! Ще го сложа първо тука и едно. Това ще използвам. Това даже не ми е цвета. Това ще е нещо супер тъмно и гадно. Между другото, така като го гледам като цвят, май не е толкова зле. Вече за кой път си доказвам, че не искам принципно да ползвам фондютен в нормалния живот. Не искам. Това не е моят цвят. Със сигурност станах някаква жълто-кафява. Но добре, вече нищо не мога да направя по въпроса, така че продължаваме с нещо друго. Хора, това е отвратително. Какво? Добре, коректор. Добре, вървим хубаво. Доколкото съм запозната, коректора се слага точно след фондютена и то трябва малко да поуправи нещата. Ма се съмнявам. Тук 6 и тук 7. Имам някакви петна по лицето и предполагам, че това е заради контура, защото го сложих преди фондютена, коректора и така нататък. И не мога да го размажа. Не мога да го махна. Не мога. И сега ще видим какво ще ни се падне. О, не, вежди хора, не! И то 10 пъти, отвратително. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Следващото нещо е руж. 7 пъти. Окей, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Следващото нещо, хайлайтер. Един път. Какво трябва да означава един път? Къде да го сложа този един път? Добре, само от едната страна ще имам хайлайтер. Ето, готово. Нямам за втората страна. Чакам да ми се паде някакъв гланц за устни или нещо такова и тогава вече приключваме филтъра, защото наистина нямам какво друго да слагам. Спирала 6 пъти. Добре, това не сме слагали. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Пудра 10 пъти. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Сетинг спрей един път. Добре, не сме слагали сетинг спрей и сега ще го сложим. Един път. Готово. Наистина искам сега да ми се паде нещо за устни. Стоп, какво е това? Това гланц ли е? 9 пъти? Не, стига де! Предполагам, че това е гланц и най-много на този гланц ми прилича ето този гланц на Maybelline. Така че точно него ще сложа и го изпуснах току-що. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. И ето това е грима, който ми се е получил. Хора, аз просто ще ви кажа, че всичко се е прецакало само заради този фондютен, който в момента отива за букука. Даже пред вас ще го направя. Отиде за букука. Според мене, ако филтъра не ми беше казал да слагам фондютен, нямаше да стане всичко толкова зле. Пишете си мнението в коментарите, също така ми пишете дали искате още видеа с някакви такива филтри, да си правим гримове и някакви подобни неща. Аз ви казвам чао и чао!